Ето и първите мензухарчета. Лилаво с жълтичко. Времето е много хубаво и тръгнаха да цъфтят. Те са едни от първите. Тук има и жълтички. Тук е цъфнала и една иглика. Вижте колко са красиви. Много са красиви. Тук са цъфнали и при лаленцата. Лаленцата и те изникват. Колко са нежнички. Тук не съм ги разсаждала и вижте как като бумчета стоят. Тук са излязли между ирисите. В шумата. Трябва да я почистя, за да се покажат хубаво. След кукичанцата са тези мензухари. Вижте колко много кукичанца имам. Излязли. И невена излязъл. Вижте как е цъфнал невена. Толкова много пъпки има. Ето и тук има много кукичанца. Ето има на бумчета, които още не са цъфнали. Това са първите цветя. Ето и там има много. И много трева има. Много работа и много трева има. Ето тук съм почистила около нарцисите тревата, защото не може да излязат хубаво. И тук, където са на сянка, вижте как от едно излиза 4-5. Луковичките тук не са разсаждани. Ето. Тук са 3, тук са 4. На бумчета са.